Какво значение има коя преса ще поръчам и защо на сайта ви има 3 вида преси на апгрейд? В това видео ще ти разкажем коя е подходящата за теб, затова остани до края. Slim пресата е за фина, къса коса с тънък косъм. Подходяща е за оформяне на бретон, бебешки косички или просто около лицето за перфектен детайл. Large пресата е за дами, които имат дълга и гъста коса, но нямат време за изправене. Широките й плочи хващат повече коса наведнъж и спестяват време, а и по-малко повторения върху един и същи кичур. Кератиновата преса не е преса за ежедневна употреба у дома. Това е професионален инструмент, създаден за салонни услуги. С нея се запечатват активните съставки в косама и се работи на много по-висока температура, за да се отвори кутикула на косама. Използва се за кератинови терапии, трайно изправене, ботокс за коса и други възстановяващи салонни ритуали. Правилният избор на преса зависи от дебелината, дължината на косама и цялостното състояние на косата ти. Затова избери своята апгрейд преса и постигай салонна визия у дома. А ако си професионалист и работиш с терапии, поръчай кератиновата преса и превърни резултата в услуга, за която клиентите се връщат отново.